запитали Шопа какво ще кажете за политиката, за парламента. Той за парламента, ето го гледам по телевизията. Какво да ви кажа? Па те, така, едни партии се събраха, там 3 партии стана, едните какви бяха са? Аз малко така ги обърквам, защото не мога да запомним. Едното беше какви бяха? Седараси, какви вика? Другите, дето бея БКП, какви бея те? Педесари май са, Педесари. Педесари и в средата майче имаше един Доган, бе. С големия Доган. Та този Доган ту при червените отиде па го наточи, ту при сините отиде па го наточи. И да ви кажем, парламентът е такова, некви цветове. От едната страна са червени, от другата сини, а от средата турско сини. Общо ливави.